Мои съграждани. Тук съм днес, защото съм майка на дете с аутизъм, 17-годишната Гергана. Гергана има нужда от помощта на родителите си и законите, които в момента съществуват за тези деца, вече са остарели и искаме актуализация, която наистина да е в правото на децата и в помощ на родителите. За това, което се поде от София, от майките, ние сме тук да ги подкрепим, че ние сме за и стоим за тях. В нашата държава има спешна нужда да се промени закона за личната помощ за децата и въобще хората с увреждания, защото те след 18 години не са деца, но нуждите им продължават да са също толкова големи, че и по-големи даже. Също, аз имам една мечта, за която ще продължа да се боря, няма да се откажа. И тя е нашата държава да бъде майка за нашите деца, а не мащеха, каквато е в момента. И много, много се надявам да подкрепи това ние да си останем в родината, а не всички млади хора като нас да търсят спасение в чужбина. Решението е, както в нормалните държави, които ги наричаме, там си има оценка кой от какво има нужда. Значи той, както ви казах, има нужда от тези неща, получава тези неща. Държавата се грижи, има центрове, има и рехабилитационни и други центрове и така нататък, които осигуряват тези неща. Там има хора, които работят и които ще се погрижат да го свършат това нещо.